това видео ще ви покажа как да правите завоите без значение дали са остри или леки. Моят добре изпитан начин за въртене на волана, всички тънкости за перфектна и удобна техника, както и най-честите грешки правени от шофьорите. Аз съм Димитър Илиев, 8-кратен рали шампион на България. Моята кауза е пътната безопасност. Затова създадох Академия за безопасно шофиране, в която с моят екип споделяме опита и знанията си, натрупани в годините. Всеки ме пита, как се върти правилно волан. Сега е момента да ви покажа. Съветът ми още от самото начало на нашето шофиране да се стремим към изграждането на наистина перфектна техника по отношение на работата с волана. Той всъщност е и най-важният уред за управление на автомобила. Всичко това, което видяхме до тук, беше погрешно. За съжаление, хората масово придобиват подобни навици. Хубаво е да положим усилия да изградим правилна техника, защото тя ще ни служи за цял живот. Всъщност е изключително простичко. Завъртането започва след като погледнем и преценим колко остър е завоят, който предстои да направим. Начертаваме си мислената линия, откъде точно желаем да минем, и винаги качваме водещата ръка, т.е. тази, която е към завоя, в най-горната точка. Започваме да изтегляме, това е и първоначалното навиване на волана, след което в момента, в който поемам с дясната ръка, лявата пуска и отново застава в положение на тегляне, и така, докато постигнем желания от нас ъгъл на гумите. Оттам нататък вече изправянето започва в същата последователност, но в обратен ред, до момента, до който изправите до право положение волан. Абсолютно същата е и техниката за десните завои, като стремежът ни е поне с едната ръка да имаме през цялото време добър захват върху волана. Запомнете, волана е най-важният уред за управление. Трябва да бъдем перфектни. Всяка друга техника, независимо дали е с една или с две ръце като тези, които виждате, е неправилна и неудобна. В една критична ситуация, ние със сигурност няма да можем да овладеем автомобила, ако не се научим да работим с волана както трябва. Ако искате да подобрите вашите шофьорски умения, посетете нашия сайт sda.bg или се обадете на номер 0879-998813. Нашите експерти ще предложат най-подходящата тренировъчна програма за вас. Нека разгледаме различните видове завои и как да работим с волана в тях. Те са лек, среден и остър. За да върви гладко пътуването по пътищата с завои, изключително важно е да изградим правилна техника. Да можем да управляваме без да се напрягаме, без да използваме мускулна сила. Всъщност, ако се замислим, по-голямата част от завоите по пътищата можем да направим без изобщо да движим ръцете по периферията на волана. Единственото важно е дърпащата ръка да е водеща. В случая дясната ръка дърпа, защото завоя е надясно. Лявата служи за противотежест. Естествено, обратното. В левия завой лявата ръка е водещата, а дясната служи за баланс и противотежест. За средните завои концепцията е изключително сходна като тази на леките. Единствената по-съществена разлика е, че трябва да подготвим подходящата предавка и да навлезнем с подходяща скорост към тях. Другото различно е, че всъщност вдигаме ръката и изтеглянето започва от по-висока точка, за да можем да направим завоя така, че ръцете да не са усукани по време на него. Естествено, завоите, които най-много затрудняват наши шофьорите, това са така наречените остри завои, понякога дори обратни завои. Искам да ви кажа, че за тях вече е абсолютно задължително да намалим съществено скоростта и да подготвим ниска предавка. Ниска, независимо дали се изкачваме или спускаме, тъй като до някаква степен и двигателят държи стабилността на автомобила в завоя. След което вече качваме ръката, в случая обаче от много по-висока точка. Т.е. волана се изтегля вече, кажи речи, от най-високата му точка, от центъра на волана.
като по този начин в навито положение ръцете не са кръстосани, не са усукани, не са така в неудобно състояние. Напротив, ето вижте, вдигаме ръката от високо, започваме да издърпваме, докато дясната се плъзга и в момента, в който вече решим, че е достатъчно, поема контрол и дясната ръка. Основно, при изправане на волана, водещата ръка е обратната, т.е. тази, която издърпва наобратно. Пътуването по този начин върви изключително приятно и няма никакво стискане на волан. Той не е нещо, за което трябва да използваме физическа сила. Виждате, дори с два пръста мога да направя изтеглянето. Оттам и стабилността се увеличава, защото колата завива много по-плавно. Няма резки движения, няма заклащания вътре по време на завоя. Хубаво е да усвоим тази техника, а не да добиваме погрешни навици от типа на това да шофираме с една ръка или с много доближени две ръце една до друга, да държим волана в ниско състояние долу. Всички тези техники са погрешни, но за съжаление много често срещани. И помнете, ако усвоите правилната техника, пътуването за вас ще е удоволствие, не тежест. Зарадвайте ваш близък с повече знания, високо ниво на сигурност, адреналин в безопасна среда или просто умение за шофиране в зимни условия. Подарете му ваучер с една от програмите на Академията. Ако видеото ви е харесало и смятате, че информацията в него може да помогне за подобряване на пътната обстановка в България, споделяйте го, харесайте го, не забравяйте да се абонирате за канала ни, а ние ще се постараем в следващите епизоди да ви дадем още полезна информация за вашата сигурност.